Добър вечер. Започва денят УНЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалното от деня. Има ли шанс за кабинет след вота и при какви условия? Питаме Меглена Пукчиева и още. Какво е състоянието на столичния градски транспорт? Отговорите търсим от общинския съветник Ваня Григорова. Акцент поставяме и върху водещата световна новина. По-близо ли сме до мира и края на войната в Украина? А на прага ли сме на пълномащабна война в Близкия изток, коментар от бившият министър на отбраната Ангел Найденов. А на финала колко хиляди километри ни делят от Шенген и еврозоната? Говори евродепутатът от ГЕРБ ПНП Илия Лазаров. Време е да започваме. Има ли шанс за кабинет след вота и при какви условия, питаме Меглена Пукчиева. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. На тази истерия, на фона на тази истерия, госпожо Пукчиева, според вас ще видим ли редовна власт? Или е все по-малко вероятно? Вероятно ще видим и един фрагментиран парламент. До сега разговаряхме и лексиката беше, има ли шанс... Ще има ли желание? Аз си мисля, че вече трябва много императивно да се говори, че става задължително, крайно необходимо да имаме редовно правителство, защото са изчерпани всякакви екстравагантни варианти, експерименти, които видяхме и че наистина трябва да се стъпи сериозно и така наречените политици наистина да поемат отговорно задължението си, за да имаме редовно правителство. Това е необходимо и във вътрешно-политически, и във външно-политически план, защото проблемите, кризите стават все повече. Във външно-политически план все нови и нови големи предизвикателства, всичко това чака решение. Да спомена само, че преди няколко дни Асоциацията на индустриалния капитал изнесе данни, че ние имаме свиване на нашата икономика във всички сектори между 2 и 40% в зависимост за кой сектор говорим. Виждате, че в обществото текат процеси на все повече разделение, фрагментация, отделение по клубове на интереси. Държавната администрация е блокирана или не заинтересована и се плаши да предприеме каквито и да са действия. Това е ситуацията от много време, когато не има, то вече с вас, нали, знаете, има един предел, от който нататък вече няма къде да се мини и всичко това ще се върне като много тежък бумеранг. Така че според мен обществото, бизнеса трябва да наложат задължително да има правителство. Аз наскоро коментирах в друга медия това деление ПП, ГЕРБ, БСП в някаква конфигурация, ДПС в два нови варианта. Тези хора трябва да знаят, че носят на първо място отговорност вече за България и затова давам този пример със Швейцария. Като посланник там трябва да ви кажа, че при парламентарните им избори аз бях много изненадана как на един и същи плакат предизборен имаше снимки на представители от социал-демократи, от консерватори и от либерали. И за мен беше голяма изненада как така и с моята българска обремененост, как така тези хора на един и същи плакат правят кампания. И се оказа и ми казаха, ама всички те са представители на бизнеса. И за тях е важно, като влязат в швейцарския парламент, да отстояват интересите на бизнеса и да се стабилизира икономиката. И затова Швейцария е в топ ранглиста на света. А да си спомним на предходния вот, как изглеждаха нашите билбордове и каква беше кампанията. Всъщност тя стартира грозна, тази седмица. Грозна, противопоставяща се. Надявам се всичко това да е останало в миналото, да има на някакъв урок, някаква поука, че така не може да се продължава и че трябва да се търси единение. Още повече, че задачите, проблемите, кризите
които чакат решение и обществото има очаквания, са толкова ясни и те нямат цвят. Няма ляво, няма дясно. Те просто вече единствено касаят оцеляването на България. Разбрахте ли какво правят от ГЕРБ? Вкарват кметовете, водят листи, искат след това да бъдат министри. Това добра идея ли е? Защото когато казахте за билбордовете, когато казахте за плакатите, имаше идеи за споразумение преди изборите, е не се случиха нещата. На вашия въпрос аз намирам за добра идея включването на кметовете и даже си мисля, че с вас обсъждахме преди време една такава идея и ще ми се да вярвам, че някой ни е чул, защото кметовете, особено успешните кметове, това са едни малки микро министър-председатели долу на място и особено тези, които няколко мандата са били кметове, това означава, че те са спечелили доверието на хората, те са показали опит, прагматизъм, работа в интерес на хората и затова трябва точно в тези сложни и кризисни времена да се ползват точно такива хора, защото това с новите лица, с младите хора, без баланс не става и няма да стане да но се стигне до решение. Другите политически сили не го приемат това. И от ППДБ казват, това не е вариант за кабинет. Искаме надпартиен, експертен, технически и така нататък. Значи, същото говорят и от БСП, широкото ляво обединение, от Има такъв народ. Бяхме свидетели на тяхно управление два пъти. Видяхме, че не заведоха до задъне на улица. БСП, без да е имало конгрес, на който да се реши смяна на курса на работа на партията и изобщо на цялата тази нова обединена левица, ако ще се повтарят старите грешки и на разделение и само на противопоставяне, това няма да донесе повече доверие и повече гласове и подкрепа и на БСП. Така че явно се иска преразглеждане от всички тези партии на курса, на поведение, на стила на работа и пак казвам, да се върнат долу при хората и да видят какви са тяхните очаквания и да се престане с клишета и с така измислени изкуствени линии, които се поставят от страна на партиите. Защото им чувство, че като влязат в парламента, изобщо забравят откъде са тръгнали и за какво са влезли в този парламент, което е много опасно, но смятам, че има нужда от отрезвяване. А тя тази връзка загубена ли е според вас? Според мен, защото сега или трябва да има реално формулиране на проблемите, на всичко, което звучи в обществото като належащ дневен ред, да има ясни ангажименти с срокове, да има ясен ангажимент за финансовия ресурс, който ще е необходим за решаване на тези проблеми, без това, с общите клишета, с отново само така повтаряне, ние сме евроатлантическите ценности и те са на първи план, само с това... Това май не говори нищо за хората. Естествено, че не говори, не само. Това девалвира вече и това отблъсква хората. По-лошо. И това е във вътрешно политически план, а и в европейски план. Най-сетне да покажем физиономия, а не само да се съгласяваме с всичко. Ето аз искам да поздравя тук министъра на земеделието, който за първи път постави интереса на българските производители на челно място и казва, аз ще поставя въпроса за вноса на украински яйца, че това трябва да се ревизира, това не може да продължава. И трябва това да има контрол. Това се случи днес, да кажем на нашите зрители. Онзи ден, и вчера или да, вчера. И днес вече е категорично. Излезе, да. Но ето това означава, че този човек наистина знае какво се случва в сектора и търси начин за решение. Търси начин това да се дискутира с колегите му в Европейската комисия, при заседания или при срещи на министрите на земеделието. Но не можеш да отидеш само като послушко в Брюксел и да казваш да, това, каквото сте решили, аз идвам само да кажа, че го изпълнявам, да рапортувам. Не може това да продължава по този начин. Такава ли ни е политиката в последните години? Такава ни е, то не е политика.
То е едно недостойно поведение, или то не е поведение, даже присъствие. Но госпожо Покчева, сега ще ни глобят ли от Европейската комисия за това, че не сме гласували определените закони? Има там, знаете, над 20 мерки, които те първа трябва да се преработят и преразгледат, защото не сме взели. Това е вече друг въпрос. Това е, ние сме поели ангажимент по плана за възстановяване, че поели сме ангажимент за сериозни закони, които са в интерес, национален интерес. Те са забавени, не са гласувани и съответно поради тази причина Европейската комисия, както знаете, имаме едно единствено разплащане вече преди 2 години или кога беше. Другите страни, справката показва официалната, че имат вече 4-5 плащане, както е Гърция, както е Полша, както е Румъния. Освоени над 70% от тези пари. А да не говорим, значи плана за възстановяване от една страна, от друга страна са европейските програми. И там изоставаме, Където изоставаме тотално. Ако не греша, някой, дали Борисов или някой друг призна, че ние сме вече нетен вносител на финансови средства в хазната на Европейския съюз на Брюксел, а не ползваме и не оползотворяваме тези средства, които ни се полагат и които по европейски програми. А защо се случва това? Това се случва, защото министрите идва за 3 месеца и казва: аз не знам, не мога нищо, не знам дали ще остана. Ама нали народните избраници трябва да гласуват всичко това? Забавят се процедури. Вижте процедурите за намаляване, за увеличаване ефективността, енергийната ефективност и за тези соларни панели на домакинствата. 2 години се забавя. Защо? Защото бившият министър, който е бил, спира този процес, спира процедурата, идва новия, започва от начало, започва дълги проверки до безкрай. И накрая ще стане така, че средствата, сроковите, които са поставени, те ще изтекат. И аз имам доста познати, които казват: аз ако имам възможност, ще стигна до министъра на енергетиката да го питам. В крайна сметка, процедури от миналата година проведени, все още хората нямат нито договори, нито яснота, ще ги има ли или няма да ги има. Значи ние губим във всички сектори. До кога? Докато не седнат и не се разберат, госпожо Покчиева. Защото те не гласуват определените закони, и това не го знаят от вчера и от онзи ден, и пари няма да получим. Казвате, и евросредства не усвояваме. И защо сме много назад, богата България, богата я слагам в кавички. Жестоко се експлоатира търпението на българския народ, бих казала, от страна на тези театрали. И чух някъде даже политици само печелбари. Но това, нали разбирате, че това е като една пружина. Тя се опъва, докато накрая се скъсва и това се връща като бумеранг върху всички. И ако това стигне до напрежение на улицата и до реакции от улично недоволство, нещата няма да изглеждат вече толкова кротки. И кое изкарва хората на улицата? Сметките, цените. Да, сметките. А когато се бръкне в джоба на българина, когато тока поскъпни или няма гориво, или има други... Отидната година за битовия потребител. Моля? Това ли да чакам? Идната година, цените за битовия потребител? Не искам да смятам, че ще стигнем до там. Затова си мисля, че ако такива като мене не ги чуват, то вас, медиите, трябва да ви чуват, защото вие непрекъснато апелирате, коментирате, ползвате и информация и отвън, така че крайно време, наложително. Условията, които си поставят и двете страни, сега тук визирам ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, те изпълними ли са? Защото се говореше за един премиер-министър, който да бъде равно отдалечен, който да бъде експерт, който да бъде юрист или финансист, който да бъде тип Марио Драги. Сега се мина някакси в другата крайност. Предварително да се договорим... А така не ли по-честно? Защо правим изборите? Защо ги правим изборите? Тогава, като те предварително ще се договорят кой да бъде премиер, как да изглежда... Защо отиваме на избори? За енти път и се трошат толкова милиони. Значи, трябва да се изчака да се видят резултатите от изборите.
Те трябва да имат своята, разбира се, предварителна готовност за план А, план Б или нещо друго, но не може предварително да се каже, ето, ние с този човек или с тези експерти тръгваме и това ще бъде и точка. Че, трябва да се уважи волята на избирателите, като се надявам искрено, че този процент няма да е под 30, а се надявам да е умножен поне по два пъти, защото виждате в другите европейски страни... Оптимист сте, госпожа Плукчиева. Ама не, трябва да мислим така с настоятелно позитивно, за да може да се върви напред. Вижте Германия. Германия, вярно, че е в много сложна, тежка икономическа ситуация, но вижте изборите в новите провинции, които са един шамар за управляващите. И сега ще се търси решение за нови правителства в три източни провинции. И се вижда, че започва някакво отрезвяване. Така че аз се надявам, че и у нас това трябва да настъпи и ще настъпи. Защото ни чака и Шенген, и еврозона, и всичко останало. Не се ли отдалечихме много и от Шенген и от еврозоната, предвид новия състав на Европейската комисия? Кой отговаря за миграцията? Да. Нали, това беше един от основните идеали, основната спойка на сглобката. Еврозоната, Шенген, видяхме, че за нещо Шенген, от това. Нека да видим сега на 29 септември са изборите парламентарните в Австрия. Като цяло Шенген е накратко казано компрометиран от основните страни членки заради горещата тема миграция и заради всичко, което се случи в Германия, особено с високото ниво на криминалност, на престъпност, предизвикана точно от мигранти и атаките, зачестилите атаки с ножови и жертви много в Германия. Оттам се стигна до затваряне на границите, както знаете, с всички съседи на Германия, което тотално компрометира Шенген. Затова аз писах един материал, да видим дали Шенген ще оцелее и ще доживее до 40 годишния си юбилей, който е на 14 юни до година, 85-та година е подписано споразумението. Но това, което нас ни вълнува, това трябва да стане. Радващо е, че унгарско председателство отново ще постави актуално наново този въпрос и подкрепя България и Румъния. Казвате актуално наново, но дали ще проистече нещо от това? Ние трябва да се борим да проистече от това. Когато не чувам от Борисов, не си пазим добре границите. Нищо не направихме. Виждате, всеки ден има по една такава новина, някъде хванати случайно мигранти. Уморихме се да го повтаряме, но е факт. Да, това се приема, че пазим добре границата, но че имаме силно влошен имидж в чужбина и в Европейския съюз, безспорно. И че трябва да работим, да го променим и да доказваме, че наистина го заслужаваме, защото нашата икономика, която и без това каза, както стана ясно, тече един неблагоприятен, негативен процес и поради свързаността с европейската, която не е в добро състояние. Значи ние имаме нужда на тази икономика да й помогнем и като паднат тези тежести от над 1 милиард годишно, това във всеки случай ще бъде помощ за нашата икономика. Тъй, че иска се работа за претване на ръкавите. И стабилна власт. Опит, отговорност, почтенност, визия и смелост. А дали ги имат всички тези качества, които изборихте родните политици, така че да седнат, да преглътнат его избиратели България? България го има. България го има. Има много качествени хора, но въпросът е те да стигнат в управление. Това мога само да кажа. Изненадахте ли се от листите? Ами аз не съм разгледала всички листи, но, например, лявото пространство, където ме вълнува, защото изхождам от този спектър, приветствах това обединение в ляво, но както една част от лидерите на малките леви формации се оттеглиха от така водачи на листите, това би трябвало и тези, които са от БСП да направят и да се пуснат напред съответно хора с опит, но и признати и ползващи се с доверието на обществото. За съжаление, не видях това в поведението на БСП, което е останало изобщо като партия.
Искрено се надявам, че няма да бъде проигран историческия шанс, който има левицата, и още повече имаме нужда и в България, и в цяла Европа от ясен профил на социал-демокрацията. А защо социологията не дава по-висок процент и на широкото ляво обединение? Защото тук не трябва да търсим дори механичния сбор, защото търсейки го, той право няма сте да покаже много по-висок резултат на фона на всички малки партии с 0,01%. Право сте, това не е механичен сбор и той не може да донесе резултат, а се иска промяна в стила на работа, иска се промяна в програмата, която се обявява и се предлага на гражданите, и най-вече лицата, които са горе, които се предлагат на избирателите, защото, както известно, личностите са най-важни и те са тези, които печелят доверие или са заработили това доверие или не. Това е единицата пред нулите и не може да се избяга от този принцип. А дясното и лявото, дали сме дорасли да направят споразумение след изборните, с това да приключим? Нали ви казах, това е задължително. И ако не са дорасли, са задължени да пораснат и да поемат тази отговорност за редовно, сериозно правителство. Иначе ги грозят протести. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Меглена Плугчиева пред Денят УНЕР. Сега следват реклами, а вие останете с нас.